2019-та Синергия на бъдещето е изложба, в която е включена серия от аудиовизуални произведения. Тяхната цел е да интерпретират дигиталното наследство от Пловдив 2019, Европейска столица на културата. В изложбата използвам много технологии с изкуствен интелект, компютърно зрение, но въпреки всичко се опитвам да не губя връзката с живото присъствие и чисто човешкото. Подходите към съдържанието са свързани с мултиплициране на образите, но и подчертаване на определени детайли от тях. И много често в наместа на изкуственият интелект интересното е, че се появява един нов вид монтаж на крайния продукт, който е по-различен от обработката на човек. В работата си по изложбата предприех един експериментален подход, в който проучването се базираше на непрекъснато изследване на технологиите и опити как те интерпретират текст, интерпретират видео, аудио. Опитах се в крайният резултат от изложбата да присъства в голяма степен и процесът по създаването на работите, тъй като за мен са чисто интересни технологиите, които използвам и начина по който те се генерират. В новите модели, които се появяват в изложбата, съм заложил най-различни параметри, които от една страна ги визуализират като двуизмерни, от друга страна като триизмерни или като чист масив от информация. Въпреки че основната ми работа по проекта е свързана с автоматизирани процеси и с резултатите, които те произвеждат и който е далеч от наместа на човека, в много от нещата се опитах да си лечи всъщност и човешката намеса и крайният продукт да е една смесица от двете, от машинното и човешкото като резултат. И това според мен се вижда, тъй като на моменти изкуственият интелект прави нещо неочаквано като монтаж, в други моменти аз се намесвам и го контролирам и насочвам в определена посока или го оставям да бъде такова, каквото е свързано с хаоса, с генеративното изкуство, с случайните принципи, на които се рисуват новите форми. За мен винаги е било много важно да има човешки принос, да има човешки решения, с които да избираме всъщност какъв е крайният материал, по какъв начин да оформим това, което използваме и това, което чуваме. Тоест, за нас със сигурност не е достатъчно просто да използваме един алгоритъм, който да генерира нещо и да кажем, ето, нали, направихме machine learning инсталация. В основата на всички решения, които съм взел, е и самият въпрос по какъв начин използването на AI и machine learning технологии допринася за развитието на човека като артист. Ние не говорим за заменянето на човека като артист с компютър, който просто може да генерира нещо на базата на видеоматериали, които сме му дали. По-скоро стремежа е да успеем да извлечем нещо повече, нещо, което не можеш да създадеш като седнеш в студиото, примерно звукозаписното студио в моя случай. Опитваме се да излезнем от стандартния подход за създаване на звук, защото естетиката тук е много по-различна. Самият звук е генериран чрез сонификация на видеоматериалите, които Петко генерира от всичката информация, с която работихме от целия архив, дигитален архив. Също така съм използвал доста материали от самия архив, като интервюта, различни видеа, които заснемат и документират събитията от културната програма на 2019 Културна столица. Разчитам на това, че зрителите могат от една страна да открият тези чисто автоматизирани процеси, които са нещо по-различно от конвенционалните техники за обработка на аудио и видео съдържание, но от друга страна могат и да преживеят чисто емоционално и да се потопят в съдържанието на изложбата, тъй като тя използва материали, които са познати на обществото, но ги показва по един изцяло нов и различен начин.